Мислите ли, че това търсене ще остане все така силно, както е днес, след пандемията? Как очаквате да се развива в следващите 1-3 години? Мисля, че нещата ще се успокоят, разбира се. С COVID хората видяха, че може да има пандемия. Защо да поемат риска да пътуват някъде? Много неща в последните 2-3 години се промениха. Например, видеоконферентните разговори, всичко, което можете да направите онлайн, това стана толкова лесно. Нещата ще се променят, няма съмнение. Но в края на краищата е важно хората да пътуват, защото имат нужда да се срещат. Мисля, че може да има някаква промяна спрямо нивото днес. Все пак, едва след 3 години ние се върнахме на предишното ниво. Какво ще стане в бъдеще? Кой знае? Толкова отдавна съм в авиоиндустрията, че бих казал, че никой не знае какво ще стане след 5 до 10 години. Никой не знае. По принцип обаче не мисля, че нещо особено ще се промени. И се надявам да не се промени. Защото трябва да не забравяме, че авиоиндустрията е много важна. В пандемията самолетите превозиха всички продукти. Авиацията. Никой друг. Carried all the goods we needed. Okay? Aviation. Nothing else. Ходихте ли на Бурже? Това е първи авиосалон след пандемията. Голямо вълнение. Какво мислите? Да, вчера и онзи ден ходих на Бурже. Хората там говориха само за декарбонизация, офсет. Не точно офсет, но как да станат самолетите по-чисти и по-ефективни. Хората са доволни, че трафикът е възстановен. Особено пътнически. Карго трафикът, разбира се, по-малко. В COVID беше много силен, което е нормално, защото да не забравяме, че тогава нямаше достатъчно бели капацитет. А както знаете, голяма част от товарите пътуват в товарния отсек на пътническия самолет. Днес каргото леко спада. Не точно спад, а по-скоро се връща към нормалните нива, там където беше преди. Но пътническият трафик е окей. Друг проблем е предлагането на самолети в следващата година 2, 3, 4, 5. Заради факта, че има проблем с суровините и кадри, както знаем. Търсенето е високо и не е лесно да се отговори на това търсене. Какво е решението? Въпросът е какви ще са последиците върху търсенето. Според мен превозът на пътници ще се окаже под натиск и може би компаниите ще трябва да запазят всичките си самолети малко по-дълго. Докато чакат новите самолети да пристигнат. И второ, при карго самолетите няма нови. Не, че няма, но обикновено карго самолетите са самолети купени втора ръка. Пътнически самолети, на които им слагате широка врата за товарите и после летите с тях още 10 години, след като са летели 15 години с пътници на борда. Може би ще се появи проблем за карго операциите. Как да се намерят тези самолети? Защото авиокомпаниите ще си ги пазят по-дълго време от обикновено. Може да се появи и още един проблем, защото когато има недостиг, нещата поскъпват. И не бих се учудил, ако цената на самолетите, ако лизингът леко се повдигне.
Или ако се вдигне повече от леко за този период от 5-6 години,